смет. Който не смее. Значи, ръжовото тесто трябва задължително по-меко да се меси. Вие гледате, малко по-тежко се обработва, ама ако е твърдо, он по-лесно ще го направите, ама после се отражда на квалитето, няма да бъде валумен, няма да бъде пробна средината. Се значи дозира 30% ръжово брашно на сметаното, добро да става тегло с стопеите или си по-добро тегло с стопеите. Добро да дозира глутен, заради съдържанието на белковини и има много специфичен вкус и арома.